Эй, Мария, я снимаю, видишь? Да, снимаешь. Сяй на минута, сигурно нищо няма, бре. После можеш да спираш, ето какво рано ползвате сега. Няма спирам. Добре. Павел е спокоен, затвори си хубаво главата. Ама е свободравен. Ето още чува отвън. Аре, Павка, ти си! Аре, момче! Павка, слушай, затвори главата, не изтървай първия удар. Пази се от първия, хорош! Спокойно дишай, пази се от първия удар. Дигни ръцете, бе! Горе, горе, горе ръцете! Важно, има човек, който реши да реши. Давай, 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 давай! Ари, Павле! Мучи ритна високо. Тигни горе ръцете! Давай, бе! Бака! Слушай, тигни горе ръцете, внимай с краката. Ари, момче! Тя са с задната ръка. Задната ръка е добори в краката. Задната ръка е добори в краката, Павле. Аре, Павка, ти си! После, после, не, не, не! Давай, първо на ръце, на ръце, на ръце! Горе, горе! Сока! Ръце, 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 ръце! Влизай долу в краката, краката влизай! Стигни се! Не се, пака, не се бори, не се бори. Влизай долу в краката, долу в краката. Но не се от тук, но не се от тук. Айде, влизай, бе! Дигай! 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 Браво, бе! Това че е, брата, какво е? Абе, дай с малко повече злоба, бе! Това е, бре! Това ти е играта, момче, давай! Ай, има още 20. Ръцете, ръцете! Горе главата, дигни си, дигни горе! Долу в краката, долу, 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 долу! Долу в краката, влизай! Павели! Браво! Браво, момче! Супер! Е, нищо не си, мам.